Аз съм бивш рибарин, но тук е платено. И няма риба вече в Дунава, както преди години. Сега в момента правят плодова ракия, кайси и сливи. Те продължават около 4 часа с зареждането. За 4 часа изтича една ракия. Аз освобождавам казаните, хората си зареждат. Носят си материалите, зареждат, поддържат си огъня. Аз наблюдавам огньовите, слагам капаците, като освободя казани, те си зареждат и поддържам огньовите. Те си поддържат и аз сам наблюдавам, освобождавам. Следващите, които са, освобождавам казаните, те си зареждат. И на някой път и помагам на някои хора, както тази бабичка тук, им помагам. Не е лека работа, тежка е.